Вече в 15 града ние правим това турне, което се нарича, работното му заглавие е ребългаризация. Аз съм Мартин Карбовски, работил съм последните 25 години в всички видове медии, които се сетите. В момента работим в BTV и работата е тежка. Онова, което говорим е с всички градове, големи или малки, обикновено бяха повечето университетски градове, е дали, много простичък въпрос. В началото аз говоря, после вие може ми да задавате въпроси, включително да питате и нещо жълто, каквото искате, каквото ви на сърце да питате мене, какво става в София, примерно, как е Лидия Иванова и Николета Лозанова. Но по принцип, това, което аз бих искал да ви питам, е как живеете. Дали добре живеете. Аз влизам тук в махалата, отдавна не съм идвал в Ямбол, имах едно гадже преди 20 години в Ямбол, Гергана се казваше. Сега влизам тук и съм леко притеснен. Първо, че е мръсно. Аз обичам моите брати цигани, но вече тук е мръсно и това не може да е вход на европейски град. Каквото и да си говорим, нямам нищо против кмета, дори не знам кой е. Но това, което се случва, което човек вижда на влизане, не е само тук, онова, което виждам, примерно в Севлиево, лошите пътища, което виждам и в Бургас, отново мръсотия. Тия 15 града, онова, което видях е, не може да се каже, че за 25-27 години демокрация ние постигнахме големи успехи. И затова аз искам да питам, може би аз съм просто оплашен човек, може би аз не разбирам какво се случва, искам да питам хора като вас, доволни ли сте от живота си, последните 27 години, каква работа свършиха политиците, каква работа свършихте вие и успяхте ли вие да накарате политиците да свършат някаква работа и възможно ли въобще нашия тип политик, един едър човек, който като влезе в властта винаги напълнява, дали нашия вид политик въобще може да върши някаква работа? Най-важното, за което съм тук. Започна да забелязвам, че това, което случва в България под формата на демокрация, започва да прилича на лек протовариант на тоталитаризъм, авторитаризъм. Започват да не ни питат какво искаме да се случи в живота ни. И тук дори не говорим за икономика. Говорим за неща, които дори Съветския съюз не смееше да ни предложи. Говорим за неща като бежанска вълна. Говорим за неща като Меркел, която казва, нека да дойдат всички, които искат да дойдат, но те трябва да минат през нашата къща. И това ние трябва да бъдем питани. Говорим за референдума на Слави Трифонов. Самият той не очакваше, че ще събере толкова подписи, че ще излязат толкова хора и ще гласуват толкова хора по този начин. Самият той не го очакваше, каза ми. Но това се случи. В момента те смачкаха неговия референдум. Това още един път започва да ме плаши, че не ни питат, дори когато ние сами се питаме, когато им показваме, че има въпрос, когато им показваме, че има и отговор, че има желание, че има пряка демокрация, те не ни питат. Сега аз разбирам тук от няколко дена, се занимавам и с вашия референдум, местния. След протеста в Бояново, което явно всички добре знаете, аз чул съм го, но не съм го отбелязал. След протеста в Бояново, тук се опитват хора, вие явно, 21 000 подписа има, да се прави референдум, искаме ли бежанци или не искаме. Общо казано е така. Разбира се, по всякакъв начин, чисто юридически, с мнение на адвокати се опитват някой явно да смачкат тия 21 000 подписа. Явно някой не иска пряка демокрация. Аз идвам тук не като политик, но тук трябва да има, и слава Богу, не съм политик, но аз започвам да забелязвам, че желанието да не ни питат може да стигне до много страшни резултати. Аз не знам дали е добре с бежанци или ще е добре без бежанци. Не знам дали ще е добре, дали ще има мажоритарна система и тя ще е чудесно нещо и ще оправим държавата, или без мажоритарна система така да си продължавам. Аз не знам. Аз знам само едно, че имам право да бъда питан и че искам да бъда питан и че трябва те да ни чуят. Преди малко тук един човек каза, преди избори обещават абсолютно всичко, после се държат като хора, политиците, после се държат като хора, които сякаш не познаваме, сякаш те не ни познават. Те имат друг план за нас. Реално ситуацията е много проста. Ние се оказахме в менгемето на Брюксел и бежанците. Между тях седи едни хора, които се наричат наши политици и те, за мой ужас и срам, те се опитат да угодят на Брюксел, но не и на нас. Което все по-силно започва да ме притеснява. Мога да говоря дълго за
концентрацията на власт, медийна, политическа и вече и икономическа, в ръцете на едни хора, един човек. Олигарсите започнаха да се свеждат до 3, до 2, може би ще станат един. Има данни, че военно-промишленият комплекс се опитва по един и друг начин да мине в ръцете на определени хора, конкретни хора. Тоталното сливане между политика и икономика. Нещо, което въобще не ражда работни места и въобще не може да продължава по този начин. Затова казвам, че това е протототалитарен проект, ако така продължава. Още нещо. Имаме давление отвън и имаме изключително ужасяваща форма на предателство отвътре. Има определени хора в София, които за грантове от 2000 лева могат да продадат баба си с златните й зъби. Изключително неприятни хора, които аз наричам еничери. Те отстояват тези, които са абсолютно неотстояеми, неправилни, несериозни. Налагат ни теми на разговор и пропаганда, която ние не знаем как да реагираме. Те са изключително добре финансирани, а у нас патриот и националист се оказаха занятия, в които можеш да загубиш работата. Аз не съм националист, дори не смятам, че съм добър патриот. Но виждам една особена несправедливост. Неглижирането на усилия и на въпроси, които би трябвало да дадат някакви резултати. Или поне да бъдат поставени на масата. В обществото се появява една ниша, един вакуум. Няма кой да защити националния интерес. Така се появява и наш герой Динко. Не е лошо момче, не е много умен сигурно, но той запълва нишата, където държавата не се занимава. Бежанците. Пускат ги през границата, лъжат, че има ограда. Аз 5 път снимам, че няма ограда. Тук ще разбирам, че пак има дупки в оградата. От ваши хора, от тук, от вътрешни хора. Онова, което дадат по телевизията, особено в новините, е с цел някакъв проповядван позитивизъм, който аз не знам на кого служи. Тук идва голямата ми болка. Ако до тук аз приемете, че съм просто развълнуван човек, който много бърка и е на много грешна политическа позиция, аз съм съгласен, че греши, може би ме страх, може би остарявам, но тук идва една много голяма болка. Това е статистиката на най-умиращата нация на планетата. Ние бяхме на второ място преди Лесото, отзад напред, второ място. Най-бързо изчезващите хора сме ние. Мисля, че биеме сега Лесото, която е държава, която граничи само с Южноафриканската република, долу, на юг в Африка. Оказва се, че нашия потенциал изтича на запад и там той се размива в пролетарската кал на други държави и други нации. У нас остават възрастните хора, които нямат дълъг житейски хоризонт. Казано честно, те умират. Докато умират, между другото, биват изключително силно тормозени от беднотата, от събратята си по етнос, други хора с по-тъмна или по-светла кожа, може би ескимоси, мен ме страх вече да кажа, да не ни изкарат расисти, разбирате ли. Аз имам 7 дела, защото съм казал, защото съм говоря с речта на омразата. Аз задавам само въпроси. Колко време ще продължава унищожаването на Северозапада? Колко време ще има села като Мечка, където е откраднат всяко черчеве, всяка дръжка, всеки пирон? Колко пъти аз ще трябва да правя филми за възрастни хора, които са убити от съседите си, които са били по-бедни? И защото гладът бил по-силен от тока и той трябвало да иземе пенсията. И колко пъти еничерите в София защитават точно тези герои? Да се върна на демографията. Не можем и няма как да накараме всички красиви жени в Ямбол да родят деца на Бойко Борисов или на Мартин Карбовски или някой много расов пич. Но има много други начини. Има вариант с връщане емиграти, има вариант с каране на бесарабски българи, има гръцки вариант, който те вкараха от Русия около 2 милиона бивши свои емигранти. И от 7 милиона те станаха, от 9 милиона те станаха 11 милиона за последните 20 години. А ние обратно от 9 милиона станахме 7 милиона. У нас се прави, нас ни декласират и у нас се прави антиселекция на това, което се нарича българскост. Пак ще кажа, аз не съм националист, но когато има някаква елементарна несправедливост, аз съм длъжен да я покажа, да я кажа поне. Независимо, че 2 години стоях без работа. Никой не си дава сметка колко бързо изчезваме. И тук дори не става дума за раждаемост, а колко лесно бягаме.
Аз не мога да накарам чрез патриотизъм вие да останете в тая махала, в другата или в село Дибич, примерно. Няма как, не е редно. Вие имате свободата си. Но точно това, за което мечтаехме, да имаме възможност да излезем извън граница, да пътуваме, да сме свободни хора, точно тази мечта, честно казано, ни обезкървява. Всеки търси късмета си друга. Това с тези темпове ще се окаже фатално, защото ние освобождаваме цели територии. Не говорим вече за села, а за цели територии. Територията, примерно Сакар, която стария Теодор Живков се опита по един и друг начин, по най-глуповия начин да насели. Но той поне се опитваше да я насели. Сега има мъртвило в определени части в Сакар, в Северозапада, в Родопите, ако щете. Проникнати сме от изключително, наричат го либерално влияние. Проникнати сме от нещо, което аз наричам жестоко сбъркани приоритети. Вместо да говорим за Северозапада и за възрастните хора и тяхната бедност, ние говорим за правата на гейовете. Аз обичам тези момчета. Но не разбирам защо това може да е приоритет и защо това е важно сега в този момент, когато сме най-бедната нация в Европа и когато сме най-изчезваща в света. Какъв ви е проблема? Защо това трябва да бъде? Защо правата на кучетата? Защо зоополиция при положение, че ми обещахте полицай във всяко едно село? И след изборите се дръпнахте. Тук не става дума въобще за Борисов, нито за Корнелия Нинова. Тук става за това, че ние не успяваме да накараме политиците да работят. Трябва, независимо кой е на власт. Аз не искам да се търси нов спасител, защото всеки път търсиме нов спасител. Убеден съм, че с старите политици би могло, като им се постави твърдо задачата да правят нещо и се поиска от тях това, което ние искаме, те ще го свършат. Особено Борисов, не му прави реклама, но Борисов е страхлив или просто умен. Той, като му застанат под прозореца, той обикновено се среща с хората, които протестират. Дава. Трябва да му поискаш. Истината обаче е, че политиците последните 27 години накараха да живеем в лъжа. Особената лъжа, че Европейския съюз носи една особена полза за нас. Оказва се, че има един филтър от определени хора в София, около 2000, може би 20 000 човека, които са се наредили на една пирамида и само горе разпределят крадени от немците и от французите данъци. Европейски пари, те остават във филтъра някъде горе на олигархията. С ужас осъзнавам последните години, че огромният балон, наречен магистрали, всъщност е да преброим колко километра магистрали, защото се говори за магистрали. Трябва да има магистрали, трябва да сме в Европейски съюз, никой не казва обратното. Това е клуба на богатите държави и ние трябва да бъдем там. Но на каква цена? И кой точно ни вкарва там? И дали устоява нашите интереси или устоява интересите на Меркел и на Хасан от Сирия? Да смятаме магистралите. От Тракия завършиха, последните 10 години завършиха 100 км. Там до Карнобат, малко по-назад към Оризаре беше. 100 км. Марица има 75, да ги кажем, нека са 90 км. Да ги кажем, нека са 200. Марица и Хемус въобще не е пипана. Малко има долу на Петрич, има 14 км смешна магистрала и малко до Благоевград. Вие разбирате ли, ако вземем простичката математика, колко всъщност километра магистрали направихме с колко милиарда? Когато питате Томислав Дончев, колко милиарда са похарчени за колко километра последните 10 години, няма точна сметка. Вие разбирате ли, че е в един свят, в който хакерите могат да ви изнудват да им дадете $300 от личния ви компютър, иначе ще загубите информацията, нито една институция не се отчита в интернет. Нито една българска институция не се отчита как са похарчени парите в интернет. Да се върне на магистралите. 300 км, 400 км да се направени магистрали. Това започва да изглежда като приказката на Андерсен, че царя е гол. Вие разбирате ли, че някой с много приказки започва малко от малко да ни внушава и да ни мами, докато не работи. И пак ще кажа, не е то, който яде баницата. Той, който му дава, е напълно ненормален. Ние не ги караме да работят. И тук винаги има такъв врачански въпрос, едно врачанско мълчание. Аз така обидих тия хора във Враца. Като ги питах, кажете нещо, дайте да продължим разговора. Те мъкнаха. Имаше 3 минути мълчание така след моя разговор с тях. След това питаха, добре, какво да направим? Да изпреварим вашия въпрос. Мога да изреждам проблеми тук 6 часа. Мога да говоря като Фидел Кастро.
Има начини да се влияе на политиците и вие сте започнали да го правите с някаква идея за някакъв референдум, за който има риск да забравите. Има риск да се уморите, макар че това са гражданските ви права. Има риск това да изтлее. Да кажа, писнаме с този референдум не ми трябва. Напротив, изключително важно е да бъдете питани и вие да организирате вашето допитване до самите себе си. Без значение от резултата. Без значение кой е против. Това е ваше право, гражданско право и това е абсурд да не се случи. Това е кошмар, ако не се случи, защото аз вече ги приемам като две деца. Той е големия в София, на дългия, на Слави Трифонов и този тук малкия. Те са това е инициирано. Бедечка ги прецакаха по тъпия начин, с ниска активност. В Стара Загора за Бедечка парк, ако се сещате. Тези два референдума ще бъдат показателни как ще живееме. Не ви правя комплимент. Аз наистина не знаех доскоро, не знаех подробности доскоро за този референдум. Но тези два референдума ще бъдат показателни за това как ще живеем от тук нататък. Никой няма да иска да живее в страна, в която не може да си зададеш въпрос, в която не можеш да питаш, не можеш ли по другия начин? И пак ще кажа, че Брюксел не е чудовището, което някои се опитват да го обяснат. Нашето подмазване, нашето политическо подмазване на тези хора определено не носи ползи, не казвам бели, но не носи ползи на тази страна. Не може там да има началници. Ние сме равноправна, суверенна държава и за всяко нещо трябва да преговаряме. Ще се очудите колко са оправни, когато човек се пазари с тях. Колко са разбрани, когато човек се пазари с тях. Има нещо много просто. Без да забравим кои са леви, кои са десни, кои са русофоби, русофили, трябва да бъдем прагматици на тема българскост. Въобще не е толкова сложно. Всяко нещо има ясен проблем и той трябва да бъде зададен като въпрос и да бъде решен като въпрос. Как да бъде решен? Има само един критерий. И това е от решаването на този проблем, от начина му на решаване. Ще имат ли полза децата ни? Елементарно е. Това е просто поглед в бъдещето. Ние се лутаме подведени или от русофилски, русофобски, или от проамерикански, или от протурски. Ние непрекъснато си търсиме некой чорбаджия. Измислих нова дума на английски. Тя е, може би, неправилна, но аз измислих. Ние сме slave addicted. Ние сме зависими от нашето си робство. Непрекъснато търсиме някой, дали ще е американец, дали ще е руснак, дали ще е турчин. Ако няма чужденец, ще фанеме наши чорбаджия да ни яхне и му викаме бей и му се кланяме и непрекъснато ни е страх. За съжаление трябва да ви кажа, че последните 25 години аз все повече виждам две неща. Колко ги е страх българите да не стане по-зле, при положение, че е загубил дете и ми казват да не стане по-зле. И виждам как българите започнаха да не могат да дефинират проблемите си, което преди време беше характерно за малцинствата. Той отива и ти казва, бате, дай къща, дай това, той не си дефинира проблемите. А сега българите са станали като циганите леко безсловесни. Освен страхливи, те вече и не знаят как да дефинират един въпрос с един проблем, да си кажат какво искат. Да не говорим за нивото на езика, да не говорим за загубата наистина на това, което се нарича образование. Държавата трябваше да ни осигури сигурност, здравеопазване и образование. Откакто се намесиха последните 5 години либералния проект, когато се развихри този либерален проект, който според мен е чист розов фашизъм, ние вече не смеем да говорим за Левски като за Левски. Излиза един човек, който е с малко по-небългарска фамилия и казва Левски е лайно. Простете ми, че го казах. Гнус сме от тези хора, но те се подиграват на светините. Те рушат нашия ритуал, нашия култ и нашата в края краища идентичност. И го правят финансирани с видеостени, с озвучаване в големи зали, като турнета го правят, като някаква веселба го правят. И някакви млади хора седат там в София или не в София и се смеят и да, колко е готино да обидиме Ботев. Това мога да ви кажа и да гарантирам, че е нарочно. Наистина се опитват да махнат някои парченца от учебника по история. Държавата се управлява от експертизата на НПО-та. Освен демографията, няма да повярвате, един от най-жестоките ми проблеми на мене, че ние вече не можем да работим заради НПО-тата. От Български хелсинки комитет до всички, които са взели някакви парици от някакви западни фондации,
те налагат с някакъв позитивизъм, някакво лукавство, налагат да има афганистанска приказка в учебник за трети клас. Къде са? Имаш толкова български приказки, имаш Ангел Карличев. В учебника за трети клас няма Ангел Карличев. В четвърти клас се появява думата падишах в някакво съчинение. Защо? От кому е нужно това? Как така? Искаме да свикваме с това, което искаме да помним с гордост или с сълзи на очи. Какво става? Става това, че експертизата, която пише тези учебници, хем е на заплата държавна, защото това е подзаместник министъра ни експерти, хем е на заплата на някой грант. Каква американска там далече е загубена. Това между те много добре се отчитат в интернет, има кой колко е получил. В интернет има много точно, те не се крият колко пари е взел. Журналисти, експерти, ако щете, в този момент ченгетата ни нямат обувки и нямат летни дрехи. Има нещо жестоко сбъркано по начина, по който се управлява. Тази държава в момента почти не се управлява, просто се гарантира интереса на определени среди. Това не е управление на държава. НПО-тата ще продължават да мачкат образованието, объркаха абсолютно всичко с тези пациентски организации и безплатните лекарства и Национална здравна осигурителна каса в здравеопазването. И представете си МВР. МВР, никой не говори вече за казарма. Ние говорим за МВР, като има там 100 000 човека. Между 100 000 човека, не 100 000 човека бяха ловците в България, МВР са 40 000, пример. Когато влезе беженец през тази зелената граница, той попада на граничари. Граничарите го водят и първият разговор, който той провежда беженеца, е с представител и адвокат на Български хелзинкски комитет, а не с адвокат на агенция по беженците. Как така това се случи? Попитахме Румяна Бъчварова, докато беше министър. МВР има договор с БХК за правна помощ. И когато влезе беженеца и те го казват, седни тук, сега ще кажеш, ти си сириец, загубих си паспорта, баща ми се казва Хасан, а пък майка ми е Айше, аз съм сириец, аз бягам от война, аз бягам от война. Такъв сириец, между другото, мина, прави секс с една активистка на БХК и после заклаяни хора в един немски град. Не си измислям, те го леко така разбра се, но не беше... Защо трябва сега да вълнуваме хората? Защо ги притесняваме? Някакъв човек заклава някакви хора. Нали? Тук не са ни заклали още. Вчера, това вече е съвсем лично, ще ви го кажа, общувах с великия френски писател Фредерик Бекбеде. Във Варна всички ние тук сигурно пием алкохол, но той се появи, разлигаваме с една чаша и изнесе някаква лекция за литературата на плажа. Такъв много готин, слаб човек, по-красив от мене. Жените го обожават го просто. И аз му казах, че искам да говорим за политическа тематика на следващия ден, това беше вчера. Пита го, харесва ли Европа такава? Каза, супер е. Той е либерал. Гласува за Макрон. Меркел според него е велик политик. Показа, че абсолютно не му пука и че моят проблем с гетото си е мой проблем. Аз се опитах да му кажа, ти имаш ли проблем с твоето гето във Франция? Защото аз имах, като бях там, чаках ми откраднат фотоапарат. Той каза, случва се. Имаш ли проблем с това, че има атентати в Париж? Случва се. Вика, това не знаеш кога ще му хрумне на някой лузър, загубеняк, че ще избуши кочината и ще направи атентат. Не го знаеш. Той ми цитира всички опорни точки на либералите. Аз обаче съм много нагло копеле и го фащам за ръка, както беше Махмурлия, и го закарах в Максуда, в циганската махла във Варна. Бекбеде се разхожда така и той малко се притесни и аз видях, че ходи по мене, нали? Вече се чуди къде е. Нали? Слизаме от колата. Този човек е европеец. За мен той е велик мозък, но той няма никакво отношение към нашите проблеми. Той каза, пич, къде ме водиш, искам да отида в Кубо и да продължа да си пия и искам да ям. Записваме на камера. Аз си надявах, че той по един и друг начин поне да успеем да направим някакъв диалог. Не стана дори никакъв. Той, на него му се пиеше, той искаше да се забавлява. Какъв Максуда, какви цигани? Единството, което ми каза интересно беше, реката там е пълна с бокуци. Тя вече не тече река, текат бокуците. Едни такива дюшеци, мушами, огромни бокуци, цели автомобили, гнас. И той казва, ето вика, вземете това, занесете го в Ню-Йорк в една галерия и ще печелите десетки милиони долари. Ами майката ти мръсна. Засрами се, бе, пич, искам да ти покажа откъде идва, какъв е проблема с гетото, за бежанци да говорим, да се опитаме да се опитаме да свържем проблемите в някакъв разговор, дори да сме различно мнение. Той нямаше мнение за повечето. Въобще, какво ме занимаваш? Какво ме занимаваш, беше?
Аз се замислих, че всичко това, ако ние не започнем да го решаваме, общо, прагматично, за нас си, ние ще загубим тази държава. Въобще явно няма да ни пука за някакви хора, които са проливали кръв, или че са имали примери, че са писали стихове, или че дори аз съм писал на кирилица. Има подмяна. От кирилицата, като тръгнете, до това, че България вече не е държава, а е топоним. Може да не сте съгласни с мен. Ще се радвам да спориме. Ще се радвам да не съм прав. Ще се радвам да ми кажете: Карбовски, ти си възрастен, остарял си и просто те е страх от черни хора. Не е така. Винаги трябва да се оправдаваме, че имаме приятели геове, приятели бежанци. Нали така? Винаги го казваме. Нищо не ме е страх. Аз свърших много работа и може би успях да документирам разпада. Аз се оказах, вместо да работя нещо весело и готино, се оказа, че онова, което гледат хората, когато аз работя, те гледат, сякаш съм пиара на кошмара. Разпада. Аз снимам проблемите. И ги снимам не защото съм извратен човек, а защото другите колеги не гледат да са позитивни. Един прави за космоса, за Меркурий и материал, друг прави за овце, които са качели върху къщата. Весели неща. Но всъщност долу, няма да повярвате, че нашия екип работи като омбудсман. Те ми пишат хората на мене по 100 писма на ден в Facebook, в Месенджер. Плачат. Един стар, един сам, един такова. Онен открих още един малък жесток штрих в нашата обща картина. Във Враца един човек, който е на 60 години и си е в силата си, така сила мъжка. Една циганка му успява да му отмъкне там с целувки, милувки, малко секси и така, забаламосала го и му взела на 10 бона, му ги пила. Това е криминален случай, той не е толкова интересен. Но дъщеря му и жена му са в Англия, другата е в София и не си говорят. Той живее в един огромен апартамент във Враца на 12-ти етаж и в същото време е пример, е символ за това, което е българин в момента. Той е сам. Нема с кой си говори, роднините му са далече, някой работи и оцеляват, жена му работи за пенсия и той толкова сам, че дори една циганка, която един път го излъгала, той е простил, после пак е простил. Толкова е сам. Толкова луд, толкова нормално. Той не е някакъв сексуален маняк, не е нещо, което той да е търсил такова. Той казва: ще вика да скочи от 12-ти етаж. Толкова бях сам. Това няма да е история криминална, ако я разкажем. Това ще бъде история за как българите остават сами. Всеки сам по себе си. Самин седи в къщата си и се чуди, защо не върви живот. Според мен, имали сме и по-добри моменти в историята, когато сме се обединили. Искам да завърша позитивно това изложение. Ние имаме държава, имаме институции. Може би държавата скърца, пуши, работи лошо, харчи масло. Но трябва просто да седнем и да ремонтираме тази система. Дали ще са мажоритарен вод, дали ще ги накараме с всяко нещо, ако трябва в Швейцария да се гласува на референдум. Но ние трябва да започнем, имаме в момента и свободата дори да мога да говоря по този начин. Някой казва, че това е смело. Не, аз съм мечтал още по времето на Тодор Живков да може да си говори така. Да излезеш и да кажеш долу Тодор Живков. Това се случи. Сега започва едно такова втвърдяване, което дори долу не може да кажеш. Просто защо да кажеш долу? Той да каже долу и да не каже след тая. Имаме свободата да го направим. И със сигурност трябва да се обединим и с нашите братя цигани. И с всеки, който има интерес от това България да съществува. Но не и с някои, ще го кажа пак, еничари, които са решили, че много му е важно да подиграва Ботев. Такъв човек просто трябва да се смира с мълчание и да не се занимаваме с него. Емил се казва. Мога да говоря много. Ще се радвам, ако споделите или спорите с мене, защото аз пак ще кажа, че може би преди време тия опасения ги нямаш. Последните 5 години се появи изключително силно давление да мразим Русия. Пак ще кажа, не мога да мразите Русия или да я обичате. Трябва да сте прагматични с мечката, както сте прагматични с американците, както трябва да сте прагматични с турците. Какво значи това мразиме, те са гадни хора? Нов расизъм се получава, който все едно руснаците са чудовища. Санкции. Прагматизъм. Има ли полза от санкции? Има ли полза да няма южен поток? Това са въпроси, които трябваше да се обсъдят между нас. Между другото, поемам тежестта на вината, медиите също са жестоко виновни. Изключително виновни са. Опитват се да ни разделят. Едните били по-черни, другите били по-бели. Едните били ти си русофил, ти си американец. Не. Няма смисъл от това. Чист прагматизъм.
Имаме ли полза от това, което говорим? Има ли полза от това, което ще решим? Ползата за нашите деца каква е? Елементарно е. Те, разбира се, ни съсипват от някакви спорове, ужасяващи, дали ще са изтребители Грипен или ще изтребители F-16 на старо. Типична еничерство проявява бившия президент Плевнелиев. Не знам защо имам органична непоносимост. Не разбирам как беше възможно толкова да му личи. Ако си предател, поне бъди имен предател, малко така да не ти личи. Той не е виновен. Те са хора, които вярват в светлото европейско бъдеще, както едно време едни партийци вярваха в светлото комунистическо бъдеще. Почвам да намирам жесток паралел между това, което се случваше като комсомол и сегашните либерални занимания. Дори се финансират, ценно ги финансира КПСС. Абсолютно почва да прилича на... Това не може да се каже вече, онова не е удобно, другите неща не ги казвай. Какво ви става? И последно ще завърша с това, което наистина се надявам да не съм прав. Уморът. В нас има умора от тази демокрация. Ние наистина 25 години нищо не свършихме. Една Германия 45-та година е в руини. След 9 години, 54-та, тя е икономически колос. 9 години да се дигнеш от война. Ние 27 години се лутаме. Не знам кой е виновен. Със сигурност обаче не мога да е виновен народа. Винаги казва, той народа не е много умен. Той дай му само ръки и салата. Народа може да има много дефекти, но не може да го обвиняваш народа. Не можеш да кажеш, той народа не знае как да гласува на референдум. Референдумите са вредни. То почва либерален човек да го каже това. И спадаме в тотален когнитивен дисонанс. Мога да говоря още, пак ви казвам, но ще предпочита да ви дам един микрофон. Този работи ли? Разбира се, ако успеете да разведрите малко обстановката, ще бъде хубаво, но аз бих искал по един друг начин да състои референдума, за който се говори в Ямбол. По-малкият брат на големия, който може би ще се провали, ще бъде смачкан. Те мачкат волеизявлението ни. Не може да има 21 000 подписа, предполагам, че са истински, и в един момент точно тук те да кажат това не е важно. Това е авторитарен принцип. Човека, който си избрал на свободни избори, да ти каже, това не е важно. Не е важно за общината. Не ни занимавай с референдум. Напротив, това е най-важното. Имаме право да решим дали искаме да ги заселваме. Пак ще кажа, че нямам мнение. Те може да са заболекари, може би са чудесни инженери, доктори, хирурзи, може би идват от Сирия, от Афганистан, хирурзи с сръчни ръце. Нека да останат, но трябва да се интегрират. Тая идея либералната, че останете, па ще ви направим храм, пък там може да пиете кръв, това не съм много съгласен. Ще видим какво ще стане. Как сте? Надявам се, че не ви изкапвам, напротив, опитам се да кажа онова, което мене ме вълнува и за което трябва да говорим спокойно и прагматично. Въпроси? Врачанско мълчание? Може ли? Да. А къде смятате, от кога точно почна дебългаризацията, защото говорим сега за ребългаризация. Да. Откъде, кога точно почна дебългаризацията и има ли тя връзка с циганизацията? Тук отварям една голяма скоба, защото и мен може да ме обвинят в етническа нетолерантност. Има ли взаимовръзка между дебългаризацията и циганизацията на обществото? Процесите на циганизация, аз не разбирам какво имате предвид. Предполагам, имам предвид тая дълга... е силната музика, която се носи от там. Не. Тази интеграция, която така и не се случи толкова години. Това имам предвид. Значи нашите братя цигани бяха обрани от политическата класа през тези 10 години на ромско включване. Това категорично изчезваха 4 милиарда. От различни фундации, от Европа, от Америка, това бяха страшно много пари и трябваше поне канализация да им направят. Поне. Вчера вода БГБД, един черен циган и вика, то защо си го довел, че ни оправя асфалта ли? Те си искат си нещо, което между другото те като граждани на тази държава имат право да искат канализация и по-хубав асфалт. Дебългаризацията започна в момента, в който Меркел реши, че е вечна. Аз смятам, че те започват да строят някакъв либерален четвърти райх. Започна, когато се активизираха либералите на Хилари и започнаха да наливат страшно много пари тук. Всеки журналист не е тайна, е взел по 100-200 хиляди лева от
разни грантове за някаква кампания, за това. Дори да не е директно тази кампания, тя да не е директно насочена срещу българщината, българскостта, ти вече си и приятел с тях, вече си задължен да мислиш като тях, защото това са пари много по-големи от заплатата ти. Започна се сериозна кампания, те ни работят с кампании, че, примерно, няма турско робство. Имало е нещо там, а какво беше? Али Габар от Анлията всъщност е един симпатичен присъствал човек там на едно клане. Неглижира се. Много перфидно, много лукаво, много добре е измислено. Аз разбирам от пиар и от реклама и разбирам как може цяла една история да я махнеш острите ръбове, да пречи на удобна топка, на куфърче за хващане, нещо, което мога да хвърлиш в ръката или на кофа за буклук директно. И ние това го позволяваме, пак ще кажа, заради това, че голям брой безродници има наистина. Аз много съм учуден, както каза академик Георги Марков за един министър. Тия безродници откъде ги намират? С конкурси ги намират? Толкова добри безродници, толкова качествени безродници. Либералният проект започна преди 5-6 години. От тогава нещо се случи. Обвиняват Русия в хибридна война, те водят много по-страшна хибридна война с фалшиви новини, с внушения, с кадри от Сирия, които не са истински. Голяма новина става с едно дете, което е цялото в прах и кръв. Целият свят гърми, това дете и след една година се разбира, че бащата на това дете го е дал да го гримират. Сега, грях ми на душата, ако не съм прав. Но те ни работят чисто фашистски с една много силна пропаганда. Много силна пропаганда за това, как ние сме виновни, видите ли, че когато преди 100 години сме имали колонии, англичани, французи, германци и холандци, и тогава сме ги експлоатирали, а сега трябва да им върнем жеста, да ги настаним на нашата социална система. Вчера Качински, който е президент на Полша, каза, Полша не е имала колонии. Извинете ме, няма да понасяме вашата вина и по това да минават вашите решения и да важат и за нас. Това ще да кажа и преди малко го изпуснах. Представете си, че това е реката, която ни влачи и ние нямаме дори един пример, който да каже, то така се случва, такова беше времето, точно както по времето на комунизма. Сега имаме чудесни примери. Имаме Орбан. Значи, що може Орбан, защо не може наш човек да отиде в Брюксел да каже, това ние нямаме интерес. Колко пъти последните 27 години сте чули по новините политик да каже, българският интерес е или българският интерес не е. Помислете си колко пъти вие чухте идеята за български интерес като в словосъчетание. Оттам започна това. Ние имаме да изчупен прешен тук, не аз, повечето български политици, и като видят някой, който е като Меркел по-голям, нали, те веднага нещо им става, нещо се прегърт, нещо им... Това е много тъжно. Много тъжно. Не знам дали Орбан, дори дали е прав. Тия стени, тия неща не са в мечтата ми за Европа. Но той има решителност да каже, както Качински казва, ние не сме виновни за вашите колонии. Оправите се. Нека да висят тия хора на вашата социална система. Щом ви трябва работна ръка, на Сорос му трябва работна ръка. Вкарайте си ги при вас. Ние ще вкараме от Украина, например. Що ни назначавате съседи? Разбирате ли какво се случва? В един свят, който живяхме като в клетка, сега идват и ти казват, махаме клетката, тук пускаме 3 тигра, защото тук е много зелено и много готино покрай вас. Хайтов е казал, не искам да сравнявам бежанци с тигри, но Хайтов е казал в епохата на толерантност, в тази цинична епоха, това е като да останеш сам в клетка с тигри. Никой не устоява нашия интерес. Това има предполага. Това, което се случи на отговор на вашия въпрос, е просто една кампания, която е много добре професионално проведена с много финанси. А ние се държим леко като туземно население и клокоченето, аз го чувам. Ние сме недоволни. Долу, ето тук в тази зала, хората са недоволни. Те знаят, че малко тук някой ги послугва, някой преувеличава, някой се държи дори неприлично. Ние ги търпим. Трябва да сме енергични като румънци. Румънците създадоха съдебна система, която им върши работа. Протести имаха само преди няколко месеца. Сърбите избраха някакъв президент, не го харесват и излизат на улицата. Гърците, да ви давам ли пример какво правят гърците, като нещо не им харесва? Или турците. Турците пък тези ужасни хора, те забраниха гей парада. Вие разбирате ли каква свобода ли е, авторитаризъм ли, какво е? Аз вече си мисля да забраниш гей парада е някаква свобода вече. Те взимат решение и си го изпълняват те. Никой не може да ти каже, няма да правиш Южен поток,
Ще пускаш гей парада вместо поток, вместо Южен поток, вместо газ. Ще узакониш двуполовите бракове. Чакай бе, това правите тук. Това трябва да се обсъди. Нека да се женят, нека осиновяват деца, нека осиновяват прасета, каквото искат да осиновяват. Но трябва да го обсъдиме първо. Имам право да ви питам какви са ви намеренията. Ще се унаследяват ли цялата битка там за гей парадите, защото те не могат да се наследяват. Може би това е справедливо, те да могат да се унаследяват. Но това трябва да се обсъди. Нека да обсъдим и осиновяването на деца от тях. Трябва да се обсъди. Кой така идва и ти казва, това ще го вземе, защото е модел? Кой ми го налага това? Американците, които имаха различни писуари за черни и бели само преди 40 години. Западняците в Швейцария, които 71-2 година, аз съм се родил вече, жените им не гласуваха там. Идват някакви хора, които на техните демокрации са, може би на 100 години, а нашата държава е вчера Канада празнуваше 150 години държава. Толкова са къщата в Копришица, дето ходим да пием, толкова е стара тази къща в Копришица, 150 години, 200 години. Кои сте вие, че да ми казвате какво да правя в моята държава? Аз не желая тотален суверенитет, не желая да се откъсвам, но аз не съм съгласен да ми правите този морален инженеринг. Както в социализма, комунизма имаше някаква идея да превърне икономиката в нещо нечувано и невъзможно, така в момента те се опитват да прокарват един морален инженеринг, че да си гей е модерно. Няма нищо лошо да си гей, но защо да е модерно? Това не го разбирам. Защо ми се налага? Защо непрекъснато ми се върти? Защо се рекламира? Оня ден паднах на реплика между Ленин и Троцки. Те са малко млади в този момент, не е 17-та година още. И Троцки, доколкото го прочетох правилно, Троцки получава задача от Ленин да се премахнат тези псевдосемейни ценности в руското общество, връзката между родители и деца, за да можело пролетарската революция да победи по-лесно. Другари, господа, пичове, сега правят същото. В момента разбиват нашите псевдосемейни ценности, само и само какво да победи? Либертарианската революция по-лесно. Защо непрекъснато идват някакви хора, дали от изток, дали от запад и казват, това са семейните ценности, май не е много готино, не е много cool. Не смятам, че те имат право да ми кажат. Не мисля, че сме по-глупави от тях и не мисля, че ще сбъркаме някакси много лошо. Може би тези процеси при нас просто върват по-бавно. Имам право моят метаболизъм да е по-бавен. Защо ми го налагате днеска? Може би имам време искам да го обмисля. Искам да мине време. Може би децата ми ще го приемат. Защо трябва да го налагам на децата си? Не, те бързат. Наистина бързат като комунисти. Благодаря за въпроса. Много дълъг отговор беше. Къде отиде микрофон? Ето го. Да. Аз не съм съгласна с вас. Добре. И ще ви кажа в какво. Това, че нищо не сме направили. Не приемам вината в никакъв случай, защото ние излизахме на площадите, недоволствахме, говорихме, ние като журналисти пишехме, бунтувахме се. Даже ние бяхме съгласни години наред да стягаме колана, както ни съветваше Май Петър Стоянов беше, да изтърпим малко или повече, за да се случат нещата, за които мечтаехме. Ние мечтаехме за свобода, за това да имаме, за това да си купуваме банани свободно, казано, разбира се, илюстративно казано. Да. Така, ние изтърпяхме всичко това, ние се трудихме и останахме тук, така че ние сме направили много, господин Карбовски. Или Мартине, може би е по-точно. Не, само да довърша, разбирате ли, защото то е още няколко изречения. Ние изтърпяхме страшно много. И ако вие казвате, ние нищо не направихме, а Германия направи еди какво си, вие сравнявате две различни неща. В Германия става дума за държавна политика. В България няма държавна политика и никога не е имало държавна политика, нещата да се случат такива, каквито ние сме ги желали и заради които ние сме търпели и сме работили и сме останали тук. Аз имам въпрос към вас. Държавната политика, чио начинание? Да, това ще ви кажа. На политиците или на избирателите? Да, вие току-що изредихте много неща, заради които човек като влезе в държавното управление, се случват други неща. Да. Да, значи говорим за зависимост, говорим за липса на лустрация. Куп неща са. Така, куп неща. Няма защо да ги изброяваме, ние ги знаем, но нека да не си трупаме вина. Ние направихме много и останахме тук.
Другото, което искам, така, знае, че вие ще си продължите в тая Не ми посока. питате въпрос, вие почвате да си карате с мен. Не е въпрос, аз Съгласи само се с залагам вас. тези. Направихме Залагам много. тези. Не знам, защо не ни се получава. Пак нещо според мен Не, скърца. получи се идеално. Сега другото. Снощи написах една статия, провокирана от всичко това, с което се подготвях за вашето гостуване. Написах публикация, в която говорих за циганите. И ги наричах цигани. И? Фейсбук е махнен. Не, това е публикация в официална медия. И? И не знам, чакаме да видим какво ще се случи. Думата ми беше за приватизацията на патриотизма. Откъде на къде някакви субекти решиха, че са патриотите, легитимните на България, и всички останали не са. Къде са тези легитимни патриоти? Вие гласувахте за тях. Къде са тези легитимни патриоти около децата и родителите в Асеновград? Няма ги. Къде са? Извикайте ги. Аз ли? Разбира се, как... Да, ние ги привикахме. Политиката е индивидуален акт. Той после се превръща в колективен акт. Извикайте го, бъдете се на Каракачанов и му кажете, ако искате аз да му се обада. Патриотизма също е колективен акт, обаче не ни разрешават ние да бъдем патриоти. Вчера го написах. Който каже, че е патриот България народ, той става луд. Обявяват го за някакъв лумпен или ненормалник. Има го това, да, отношение. Така, и третата теза, която исках да заложа, е категорично тази, че българският народ недоволства, изисква, протестира, но няма водачи. Няма водачи, както има, да речем, в Гърция, в Италия. Да стана водач на не ви карам. Казвам ви, че, например, в другите държави има синдикати. Тук имате някакъв пример, който е... Синдикати. Само да ще ви прекъсна. Тук има пример, който съм съгласен. Бояново, референдума, вие явно мърдате. Вие явно се вдигате. Това е добре. Защото има водачи. Обаче от 15 града има водачи. Има водачи, които никой не може да подкупи. Супер. Заради това се случват и така и при Слави. Продължавайте да внимавате, защото някой пък може да вземе да ги подкупи. Въпрос на цена, нали сещате? Не, тези няма кой да ги подкупи. Трябва да се внимава с това. Но от 15 града наистина тук може да се оплачите. Вие права сте, но от 15 града не ми кажете, че българите са фанали да подскачат. И то при положение, че... и то защото последните пъти, когато протестърите се появиха като начин на мислене, излязоха ни протестъри да свалят Пеевски. Там се оказа, че до този, който вярва искрено в каузата си, има още 2-3 платени. И тогава ти се обезличаваш. Протестът у нас беше делегитимиран. Той беше компрометиран. Но това е за онзи момент. Сега в градовете, между другото, не се работи малко. Гербаджите се стараят, опитват се да бъдат нещо като БКП. Не успяват, разбира се. Но в градовете нещо се случва. Но винаги има проблем, за който трябва да се отиде и да се говори. Тук трябва да видим... Аз завършвам тия срещи с една мисъл, че свободата е като хлеб. Не мога да си направиш много хлеб за цял живот и да знаеш, тук сега спирам да правя хлеб и няма повече да меся и да точа хлеб, да втасва. Всеки ден се мели, се меси, се пече и се яде. Всеки ден се прави това. Аз затова казвам, че не бива да се отказвате от идеята за референдума, независимо, че тя може да не се харесва някой, независимо дали, че тя може дори да е погрешна. Представете си, че много грешите. Това е вашето волеизявление. Това е онова, което искате да направите. Това е сутринта, ставате и искате да направите това. И не трябва да се отказвате. Някои хора си го превръщат в кауза за цял живот. И така се случват хубавите неща. Един човек се прозява, според мен е редно да спирам вече. Видя ли един човек да се прозява? Как си, братко? Да, да, не ми се сърди. Добре, хубаво. Извиняй. Въпроси? Не, аз не искам да свършам, имам време, имам енергия, мога да си говоря. Не ми каза здравей. Здрасти. Много си прав, Мартине, че... Извинявай, че на ти. Аз съм учител. По какво? Сега? Да. Начален. Да. Много си прав, че частички от нашата история си отиват заради платени, ти ги наричаше ничери, такива са, да, джазим е точно такъв. И в учебника по история или по родино знание, както му казвам аз, не, той е безроден човек и общество. Кой е човека, кое е обществото? Нямам идея. Да.
но в този учебник за трети клас липсва цяло едно движение. Говори се за старата българска държава, говори се след това за падането под византийско робство, византийска власт и така нататък. Продължава се до идването на османлиите, поробването и в един момент стигат до някъде до борци за свобода и до българския възрожденски град и след това борци за свобода. Хайдушкото движение го няма. Децата ме питат кои са Стефан Караджа, кой е Хаджи Димитър, Чакър, Войвода и т.н. Да. Има начин, това ме питаха и на друго място, има учители, които отказват да преподават по този учебник, отварят си часове 2 свободни, 3, разказват, добавят го. Така е работила държавата и преди. Отвънка се опитват да не влияят, но ние трябва да го пазим онова. Просто вие сте учител, отделяте 2 часа, казвате кой е Чакър, Войвода и това е. Това ще преотврати налагането на тази държавна политика. Тя трябва да започне, не че съм учител, далеч съм от тая мисъл, но тя трябва да започне първо от образованието. И ние трябва да започнем от образованието, така е. А не да го неглижираме. Съгласен съм. Гледам да не ги оттекча, не ми се сърди. Ето има един човек. Между трябва да ви кажа млади хора. Видях, че тези, които са правили референдума, са млади хора. Но навсякъде, където отивам, възрастните стават, имат идеи, дават акъл. Възрастни хора. А тия младите викат, ами те слаби, щом го порязаха, ние какво да правим? Не мислете по този начин, бе, баси, как е възможно? Така е, заповядай. Само да кажа заповядай. нещо. Според мен политиците са в Народното събрание, другите политици за народа са журналистите, по-известните. Хората ви гледат, наистина. Хората ви гледат, вярват, вие цял живот се борите за България. Защо така ви е страх просто да се кандидатирате и да кажете, аз искам да... Политиката е много безчестна игра. Влезали вътре, ще ми изкарат не педерас, ами човек, който е педерас и е бал марсианец. Разбираш, просто... Те така или иначе ви изкарат най-вероятно. Сам лъгаха малко. Не са писали, че майка ми е лош човек. Разбираш, просто... Просто виждам, не, че ме е страх. Просто разберете, вие потребявате медиите на Пеевски, разбирате ли? И това ме притеснява. Все още те имат влияние. Забелязвате, че вестниците изчезнаха. Вестниците умряха. Обаче сега едни сайтове започват така леко, тихо, финно, с едни заглавия, с леки цъкания, пак същото правят. Това е една машина, пак ще кажа, че е едно обединение, което абсолютно не служи на това, което беше цел. Информационен поток, коментар, анализ. Вижте антиселекцията на журналистите. Имаме токсични журналисти, като нищо, че бяха Ченгета, Киворг не знам, но Коритаров, примерно, умееше да задава въпроси. Той е забит в някаква пещера. Всички отидоха в BIT. Сашо Диков, въобще не ми е приятел, не мога да понасям, но той беше свободен човек, разбирате ли? Колезич, не мога да я понасям, ужасна е. Обаче тя беше жена, която умее да задава въпроси. Тя трябва да бъде на екран. Но всеки ден. Всеки делник. По BIT. Всички имаме някакви предавания, защото трябва да храним и ние челят, нали? Но това не са 500 хиляди, които те гледат в моя час в момента в BTV, което благодаря на BTV, че ми дава възможност. Разбирате? Не ни обвинявайте нас. Ние, когато вие протестирате, ние сме длъжни да отидем на протест. Ако вие сидите вкъщи, ние няма да ви дойдем вкъщи и питаме, вие защо не протестирате? Не съм длъжен това да го правя, разбираш? Дай микрофона на колегата. Здравейте, господин Караговски, ние се познаем Ямболи. Първо искам на голямо уважение към вас. Благодаря. И преклонение към това, което правите. Към това свещено дело, което е саможертва, което само вие знаете, душата си, какво изпитате. От всякъде върху вас са скочили всякакви мерзавци, мекерета, антибългари. И един Господ, Бог ви пази. Ще ме разплачеш, благодаря ти. Нашата любов е с вас. Аз се радвам много, че тук има толкова прекрасни млади хора, дойдоха вас да слушат и имам 2 конкретни въпроса. Супер. Първият въпрос е на вас, вашето лично мнение, като капацитет с вътрешните и външните проблеми на държавите на България. Сорос, юдео, циганина, индивидуален играч ли е или зад него стои цялата мръсна сган на ЦРУ-та, САЩ? Без квалификации, ще ви моля. Не, вижте, не си ги казваме навсякъде в моите говорете медии. си ги така, ако може, защото вижте тук всички медии ще кажат, Карбовски кара хората да говорят. Това е мой лична отговорност. И втория въпрос е,
В Пловдив написаха на такава среща, че обичам порнографията и съм Фидел Кастро. Лично ние си го записвам. И втория въпрос, който искам. Нека един по един. Имаме една теория и тя не е теория конспирацията. Аз смятам, че когато човек не е добре организиран, не му трябва врага да е конспиративно устроен. Ние нямаме някакъв конкретен враг, който иска да ни унищожи, повярвайте ми. Ние сме, както и гърците нямат конкретен враг. Те имат много по-голям враг в икономическото отношение, Меркел и Световната банка и Европейската. Карабовски, извинявайте, на цял свят е ми ясно, че цялата тая нашественическа маса и кампания, която е организирана. Това е ваше мнение, радвам се, че мислите. А нашето мнение е мнение вече на цяла Европа, на целия свят. Аз бих искал да ви кажа, че нямаме нужда кой да ни унищожава, когато ние сами подпомагаме този процес. Когато ние нищо не правиме. Може би ние се саморазпадаме, не е нужно някой да ни запали. Аз смятам, че къщата се саморазпада, не е запалена от някого. Не, че не ми харесва теория на конспирацията, харесва ми как мислите. Но нека да не обвиняваме външен враг. Ще ви кажа защо. Просто ние не си боядисваме, не си ремонтираме къщата. Ние или от една страна боядисваме за пречуждеците, а другата гори, примерно. Ние сами си я палиме. Кой точно Сорос е дошъл тук да ви вземе работното място? Не го харесвам този човек. Не съм сигурен дали въобще съществува такъв човек. Вие само казахте, в МВР, в прокуратурата, навсякъде е Сорос. Не, казах, между това са хора на Обама и на Клинтон, на Хилари бяха. Да. Нали с тях той? Добре, нека да не спорим за това. Само ви казвам, че не е нужно да вярваме в някакъв страхотен заговор, при положение, че ние самите седим вкъщи и не излизаме. Отговорете за Сорос. Да говоря за Сорос. Какво да кажа за Сорос? Не го познавам. Индивидуални играчи според вас или зад него стоят организациите? Вижте, според вас. По времето на комунизма някакси си мислихме, че всичко ще се оправи, всичко ще бъде наред и въобще ще пееме песни и ще бъдем добре облечени и ще бъдем нахранени. Това на между другото се случи. В момента се опитват да направят също такъв проект. Не знам дали Сорос ли е, военно-промишления комплекс ли е. На тях им трябва работна ръка. И те не отчитат факта, че това може би няма да бъде работна ръка, ще бъде ново гето. Може би ние сме малко по-напред от тях в мисленето си, защото ние знаем как изглежда гето. Те още не знаят как изглежда гето до Миланската катедрала. В този смисъл не очаквайте аз да ругая Сорос. Ругайте си го у вас. Ще ви кажа защо. Ако Сорос има организация и тя ни притеснява, нека ние да направим наша организация, която да му противодейства. Другото е само чешене на езици. Повярвайте ми. Той прави организация, според вас, аз съм съгласен, той има организация, да не ви разочаровах нещо. Но ние нищо не му отвръщаме. Орбан директно каза, кой е виновен? Кой е виновен? Когато дойде някой и ти взима, и ти обира къщата и ти прави проблеми, и ти не реагираш, кой е виновен? Цялата държава с него, извинявайте. Европейския съюз с него. Държавата това сте вие, господине. За съжаление не вярвате в това. Защо глупости, бе, господине? Държавата това сме ние. Какво ние? Нали ходим да гласуваме? Какво става? Ядосахте ли се? Откъде да знам дали има конспирация? Мислиш, всеки ден идват при мен и ми доклад каква конспирация има ли? Ма така е много лесно да кажеш. Те идват да ни убият. Те са конспирации, те са организирани. Ми дайте да лягаме тогава на дървото. Ами борете се, правете и ви организация. Щом има конспирация, направете и ваша нелегална организация. Нищо не казвам, бе. Не знам. Откъде да знам аз? Ивайло Христов на 32 години. Надявам се, съм млад човек. Казахте, че никой малък не се е обадил. Започна това, че българите никой не ги пита за нищо. Кой да попитат? Кои българи? Питам аз. Българите, които са неграмотни, които работят... Чакай сега, ти неграмотен ли си? Не си неграмотен. Не съм, но това са масите, нали? Що да са масите, бе? Не е точно така. Ти сам ли си? Нали ти ли си? Говори за себе си, не говори за българите неграмотни, има конспирация. Държавата, нали това сме ние. Аз не съм ние, аз съм аз. Единственото, което имат повече от нас е пари. Но парите не са всичко. Във Венецианския търговец се казва, Шекспир казва, те имат всичко. Ние имаме Божията воля. Разбирате ли? Нема да им се плашите на организациите и нема да го превръщаме това в култ. Кой иска да ни загроби? Сигурно някой иска да ни загроби. И руснаците може да искат, и Сорос, и Хилари. Те са напълно луди, тук им трябва територия, интереси имат. Турците имат интереси, всички имат, и гърците имат интереси. Това е така. Но вместо да се тюхкаме колко добре организирани са те и колко кинти имат,
Трябва да се съберат 10 човека патриоти и малко да противодействат. Поне с думи, бе, хора. Ами, Заповядай. именно с кои думи? Нека да чуем речника на българите. Ваши думи са, че българите не могат да дефинират собствените си проблеми. Да, все по-трудно С им става. какви думи го правят българите? С това, такова, кай вика и деца вика. Прав си тук. С кои думи? Какво е живота на българина? Шкембе, чорба, вестник Пеевски, 50-инчова плазма в панелката и това е. Има ли си въпрос, защото виждам, че ще ни набият след малко? Аз имам един текст в лентата.com, там написах... Ти ли си този, за който ни глобих? Не, Ивайло, текста се казва... Направил съм сайт, в който пускам всяко силно и различно мнение. Включително и на господина, ако иска възрастния. Обаче непрекъснато ми ги свалят, Фейсбук ме блокира, направо е кошмар. Да, текста се казваше избирателен траур по повод на едни избити деца в Кения. В този текст написах, на нас дори не трябва терористи, ние сме терористи сами на себе си. Не съм сигурен, че си прав до край. Имаш ли въпрос? Искам само да отговоря. Когато дойдох тук и ви казах тези тъжни неща, не означаваше, че искам да ви натъжа и да ви фрустрирам. Напротив, идеята беше малко да се... Да. Заповядай. Относно нашия български етнос, който ви казах, че бил неграмотен и не бил в състояние да взима решения. Така, въпрос. На вас трябва ли ви висше образование, 2-3 висше образования, за да знаете, че примерно Ямболския парк не трябва да бъде примахнат, а трябва да има парк? Мисля, че да, не ви трябва висше образование. Затова има ли референдум, има ли допитване, всеки човек си има глава на рамнете. Става ли въпрос за неговия интерес, за неговото бъдеще, мозъка му се активизира, дори да не го е ползвал скоро, ако наистина не го е ползвал скоро, мозъка му просто се активизира и той взима решение. Ако е някой сложен въпрос, който наистина ти трябва образование за него, примерно за енергетика или нещо такова, има си разяснителни кампании, в които всичко това се обяснява. Така се прави референдум. Има въпрос, кампания, в която се разяснява подробно, за да знаеш ти за какво става въпрос, за да добиеш най-малката представа този въпрос за какво е наистина. И след това съответно Нека да се опитам да завърша, защото се умориха хората. Извинявай, много се извинявам. Не сте ме разбрали правилно, ако мислите, че съм ви казал, че съм тук да ви кажа, че ние не ставаме. Напротив, абсолютно съм убеден, че нищо ни различава и дори в голям степен сме наистина не е популистко, ще го кажа, по-интелигентни, но лошо сте организирано. Признайте си, че не сме най-добре в организацията. Признайте си, че всеки играе за себе си. В този смисъл ние имаме своя шанс исторически, и политически, и човешки, каквито и чудовища се озят срещу нас. Господин е прав, срещу нас има чудовища. Единството, което ни трябва, е да се обичаме и да се сплотяваме и да сме прагматични. Да не полудяваме на тема вкарана отвън. Само това ви моля. Благодаря ви за вниманието. Вие бяхте чудесна публика. Благодаря ви още един път.